Здравейте, уважаеми зрители! Дори с авторекламата на това предаване сме си огласили своето добро намерение от време на време лицата да не са от политическата сцена, да са хора с друго виждане, които си задават въпроса дали това, което се вижда в визиора и в обектива е едно и също, а кои са разликите и защо са. Впрочем, в фотографията затова има специален термин – паралакс. И знаете ли, има фотографски клуб с това име. Основал го е фотограф, много добър фотограф, много различен, от потомствена фамилия фотографии със свои открития по пътеките на България, по красивата и осквернявана снага на България, по синьото й небе и блатото й, по нейните вдъхновения и по заблудите й. Това лице е фотографът Николай Трейман със свои щури идеи, като откритата от него пародия и много физически и духовни скиталчества зад гърба си, които родиха доста изложби. Споменавам православна България и блатото. И така, след като по Георгиов ден ни заляха нечистотиите на политико-съдебните крамоли в СДС-тата и другите политически сили, аз твърдо реших това издание да посветим на това другото виждане. Вместо да ходим на изложба, тя да дойде тук, ще има много снимки, ще има клип с фотографии на Коко Трейман и след това ще видите кой е втория ни гост. Започваме. Добър вечер. Добре дошъл. Добър вечер. Много благодаря, че прие тази покана. Сега аз искам да те попитам, много са посоките, по които можем да тръгнем, но най-интересното за мен е този енигмоторизъм, както го казваш ти с младите хора около теб. Тръгвате и не знаете къде ще стигнете. Точно както във вътрешния път на човек. Аз този термин, така да се каже, съм го заимствал от моя приятел Любо Цонев, който е изследовател на мегалитните паметници по българските земи, но пък на мен много ми допадна, защото действително съществува какъв ли не вид туризъм, но енигмотуризма е нещо съвсем специално. Търсиш нещо, което не знаеш дали съществува. И дори това се превърна в някакъв център на всички такива пътувания и изследвания по българските земи, а и не само по българските земи. А пък аз не знам откъде прочете за този енигмотуризъм. Прочетох го от вестник Труд преди време. Една уважавана много от мен журналистка, която не обича да казвам името. Да, защото прекрасна статия, да. Става дума точно за един такъв обект на изследване, наречен манастира Парория. Да, точно. Много интересно. Гранична територия. Да. То в превод Парория означава приграничен и това действително е един манастир, който се е намирал на границата между България и Византия, но по различни причини този манастир в момента никой не знае къде се намира. Той е изключително значим манастир. Той е основан от светеца Григорий Синаид и около него... Основател на исихазма, нали? Да. И около него са се събрали много други хора, търсещи духовната истина от България, от Гърция, от всички страни са започнали да прииждат. И този манастир е просъществувал 30 на години. Бил е действително един център на светостта, но така или иначе след турското нашествие той е разорен и не се знае къде се намира. А ти как реши, че го има, че е жив? Това е много интересна тема. Как предположи? Не, аз просто, когато за пръв път попаднах в Странджа, видях, че една защитена местност се нарича Парория и някъде бях попадал на това име Парория и започнах много надълбоко да търся всякаква информация за този манастир, включително и от жития на свети Григорий Синаид, свети Теодосий Търновски, там се е подвизавал свети Ромил Бдински и много други. И вече така като се задълбаеш в една тема, те почват да излизат много неща наяве. Така или иначе, ключовия момент беше, когато прочетох една статия за манастирите, които са се намирали в днешна Турция, турска Странджа.
Православни манастири в Турция. Има ли много такива? Ами сега там тези места вече са съвсем свободни за достъп и за такава изследователска работа, макар че аз съвсем любителски начала попадам това е много интересно, да попаднеш там и как се отнасят към желанието ти да изследваш православната вяра? С изключителна така готовност да помогнат. Сериозно? Да. Просто там са много непосредствени хора, непокварени. Района е малко изостанал, но попаднахме примерно на първото село. Аз в интерес на истината в самото начало си мислих, че понеже там никой не е ходил, никой не е изследвал, е напълно възможно още в самото начало да попаднеш на стените на манастира, тъй както си е бил. Защото там е имало построена кула, за която цар Иван Александър е дал средства, и напълно допусках, че е възможен такъв вариант и страшно ме теглеше натам. Но за съжаление, независимо от отзивчивостта на местните хора, които ни осигуриха и транспорт, и ходихме с едни джипове да разглеждаме там по Странджа, навсякъде само се намират някакви камъни, отломъци, казват, нали, тук е бил манастир, там е бил манастир, и само някакви съвсем такива бегли следи са останали. Действително, аз това го правя вече 6-та или 7-ма година. Пътувам за по няколко дни там в Турска Странджа през есента. Ами да, не съм спрял. Не си спрял. Защото всеки път откриваме по нещо ново и то се натрупва и тогава пък вече става интересно. Имаше един момент, в който аз просто си казваме, вече няма къде да се ходи, няма къде да се обикаля. Разорях всичко там. Наистина, че там има и едни военни зони, които са напълно възможни там нещо да има, но така или иначе там е недостъпно. Между другото, извинявай, че те прекъсвам, има нещо добро в лошата новина за тези гранични територии, в които ходеха само хората с червени карти, нали? Да. Защото сега те се оказват неразорана, неизучена земя. И в този смисъл енигмотуризма е точно това да... Кажи за още енигма. Нещо, което е скрито и ти да го откриеш и да му придадеш нужната популярност. А в крайна сметка и фотографията изпълнява и такава функция. Тя, нали, много други функции, но в случая аз като фотограф това също ме интригуваше, че хора, които не могат да попаднат там, могат да видят снимки на това място. Но още малко само да разкажа за момента, когато в тези райони вече нямаше какво да търся в самия район. И обикновено през зимата утихва интереса към Парория, докато аз точно тогава пък изписах в Google Григорий Синаит и попаднах на нови попадения. Той като пъзел. Да, на един манастир в Америка, който носи името на Свети Григорий Синаит. Там имаше и много интересна икона изрисувана негова. Аз се свързах с игумена, изпрати ми образа на Свети Григорий Синаит. Аз ще те помоля между другото да показваме. Аз съм нанесъл тук много снимки. Ето това се го обявя като изложба. Ние няма да ходим, макар че всички знаят твоите студия къде са. Да, ето всъщност аз една статия написах в списание Християнство как да го дигнем, как да е най-добре, колеги. Да, леко ще го повдигнем и това, нали, ще е ползата, защото ще има повече снимки. Това е един образ на Свети Григорий Синаит, рисуван в Америка, в манастира Свети Григорий Синаит. Оказва се, че... Коя Америка? Много интересно. Ами не знам точно. Не си ходил още там? Не съм ходил. В Америка има такъв манастир, което е, мен много ме заинтригува. След това пък се